Приключенията на Марк Твен. Втора част. В главните роли Робин Дън, Нет Бийти, Адам Старк, Чарлз Мартин Смит, Грег Спотисуд, Джей Ди Никълсън и други. По романа на Марк Твен. Сценарист Стивън Берман. Режисьор Чарлз Мартин Смит. Чувал съм, че не се усеща. Кое? Смъртта от замръзване. Просто заспиваш и се събуждаш мъртъв. Това е. На драго сърце бих заспал, но от треперене не мога. Аз нося отговорност, когато сбъркам. И този път си признавам, че сбърках. Аз съм виновен, приятели. Мисля, че е разумно да подготвим душите си за среща с Всевишния. Господи, отричам се от порочния демон на уискито. Въпреки, че би ми дошла добре една глътка сега, няма да лизна дори. Ако ти не искаш, дай на мен. Защото искам да знаеш, Господи, че въпреки, че не живях съвсем достойно, ако оцелея сега и не замръзна, ще поемам по правилния път, ако ми дадеш този шанс. И за да ти докажа, че съм сериозен, оставям алкохола завинаги. Ако ме прибереш, Господи, ще дойда при теб трезвен, с ясно съзнание. Освен само, че съжалявам, задето взех приятелите си с мен. Вие имате ли нещо, което искате да споделите? Усещам, че започвам да изтивам. Дали играта на покер е грях? Ако ти играеш, Това е единственото, което ме топли. те са душата ти. Боже! Ако разделянето ми с тези верни другари ти показва, че предпочитам да съм при теб, отколкото да горя в ада, въпреки че пламъците не ми се струват страшни, когато мисля само как да се сгрея, мисля, че ще се справя и без тях занапред. Не, че мога да си представя рая без покер, но... Сам? Нещо за изповядване? Аз съм още млад. Нямал съм възможност да се греша като вас, но наистина съжалявам, че няма да мога да върна на Орион парите, които даде за файтона. Щях да го направя, когато забогатея. Ще забравиш, щом ни намерят вкоченени. Не го познаваш. Искам още да кажа, че въпреки, че не съм виждал Господ, поне не лично,
Съм чувал прекрасни неща за него. От майка ми, която му е много предана. Говори с него постоянно. Най-вече за мен. И че пушенето ми е само част от поразиите, които й докараха инфаркта. И наистина съжалявам, че не постигнах това, на което тя се надяваше. Затова, мамо, искам да знаеш, че отказвам злата трева завинаги. Хигби, уверявам те, че не ти се сърдя за това, че не забърка в тази каша. Оценявам това сам. Значи много за мен. Аз не съм толкова доброжелателен. Съжалявам, господин Балу, не исках да ви навредя умишлено. Добре тогава, ако обещаеш да не го правиш пак. Но няма да ти простя за това, което стана с кучето ми. Да, съжалявам. С Богом, господин Балу. С Богом, Хигби. С Богом сам. С Богом, господин Балу. С Богом сам. Ще се видим отвъд. Да, Хигби. Хигби! Господин Балу! Сам! Живи ли сме? Все още не знам. Може би сме в рая. На какво мирише? На бекон? Не е възможно. Не. Да, бекон е. Видя ли? Спрели сме на 100 метра пред нея. Инстинкт. Така беше. При зори видяхме, че страноприемницата е тук до нас. Бурята беше отминала. Снегът се стопи така бързо, както заваля. Юджин, повече не прави така. Решихме, че собствениците на конете са се загубили в бурята. Помислихме, че сме умрели. След това разбрахме, че сме живи и сега, щом това е факт, май наистина сме отишли в рая. Ще поостанете ли? Рая от тук до вечността. Не бях виждал такъв сняг до сега. Аз не те бях виждал толкова оплашен. Мен! Аз за първи път те видях да изхвърляш уиски. Бог ни е чул. Че бяхме един до друг ни е спасило. Обикновено помага. Ще проверя как са конете. Аз няма да правя нищо, освен да дишам и издишам. Аз май ще дремна. Ако ще живея, искам да съм добре отпочинал. Имате ли нужда от нещо? Не, просто търсих къде да полегна. Ами, Сега идвам.
Мамо, според мен, щом Бог ме остави да намеря лулата си, няма да има нищо против, ако запаля. Хигби! Какво правиш тук? Ами ти? Нищо не правя. Аз също. Трябва да внимаваме господин Балу да не разбере. Бог може да ни прости, но той никога. Да. О, дяволите, Хигби! Разпиля ми картите, а тък му печелих. Такива са обещанията понякога. Да обещаеш, че няма да правиш нещо, е най-сигурният начин на света да го направиш възможно най-бързо. Разказвам ви тази история, защото мисля, че сред този сняг бе затрупан важен въпрос. И този въпрос не е дали носиш кибрид със себе си, когато излизаш на студа. Той е следния. Къде е границата? Кога си стигнал твърде далеч? Ако си в началото, отговорът е труден. По всеки път, който поемаш, в даден момент си казваш, в правилна посока ли се движа или все повече се загубвам? Сами трябва да намерите отговора. Хигби вярваше в инстинкта си. И това е, може би, най-важното нещо. Защото, въпреки че едва ни затри, в крайна сметка се оказа прав. Даде ни насока, а без нея хичи не се захващайте. Сигурно се питате дали изобщо стигнахме до копаене. Ще ви отговоря. Най-после започнахме начинанието с пълна сила. Слава Богу, Ориан ни помогна с провизиите. Юджин, Бог да го поживи, се отказа от пътуването. Този път се оборудвахме прекрасно. Купихме 2 коня с гаранция от уважаван продавач. Решихме, че са ни нужни не толкова да закарат провизиите в планината, колкото да ги натоварим с богатството на връщане. Скоро стана ясно, че конете с гаранция не са много съгласни с пътуването. Но вече бяхме прекалено далеч от града, за да се върнем и твърде близо до славното ни бъдеще. Продължихме. После решихме, че за да спестим време, най-добре да ги освободим напълно от задълженията им. Така натоварени срещнахме хора по пътя, които предложиха да сложим конете в Айтона, за да не изостават. Но господин Балу отказа, обосновавайки се, че... Не става, не вярвам, че на конете ще им бъде комфортно сред толкова много багаж, който сме натоварили вътре. Така че продължихме както до сега. Най-сетне се оказа, че сме стигнали точното място.
И така, сред чистия планински въздух, разположихме лагера и се усетихме като у дома си. Хигби и господин Балу бяха стари пушки в копаенето. Веднага взеха тавите и ситата и се заеха за работа с завидно усърдие. От друга страна, аз пък си представях как събирам злато направо от земята. Честно казано, така го и намерих. Богати сме! Злато! Намерих злато! Елате, вижте! Просто си лежеше тук, както казват. Намерих го съвсем случайно. Ей! Това е злато, нали? Не, това тук е злато. Твоето е вятър работа. Железен пирит. Нищо не струва. Истинското злато има нужда от доста обработка. Просто си лежеше на земята. Богати сме! Богати! Търсенето на злато се оказа по-сложно, отколкото предполагах. Както и по-опасно. Ехо! Привет! Добър ден! Бог е милостив. Не очаквах да видя жива душа по тези места. Конят ми избяга. Едва успях да взема чантата си преди това. Да, жалко, че кучетата не стават за яздене. Така е. Радвам се да срещна мъдър човек сред тази пустош. Драго ми, Срам ме е да попитам, но не съм ял от дни. И се чудех дали нямате лагер наблизо, където мога да хапна някой залък. разбира се, насаме. Оценявам жеста. Името ми е Сам. Аз съм Сет. Приятно ми е. И на мен. Възрастният ви приятел ми напомня на един човек на име Уайтман. Не е той. Убеден съм, че не е. Радвам се, че попаднах на вас, момчета. Бях тръгнал към района си да видя дали не се е появило злато. И конят ти избяга. Точно така. Богато находище ли намери? Да, и още как. Може да пренощуваш тук и да тръгнеш утре заран. Честно казано, леко се натъртих. Трудно ходя. Надявах се да си почина няколко дни. Струва ми се, че ходиш нормално. Хигби, какво толкова? Господин Сет казва, че е ранен. Можем да го приемем да си почине малко. Много си любезен, приятелю. Аз съм против. По каква причина? Не за всичко си има причина. Не си прав. Доколкото помня, провизиите са мои или поне на брат ми и за това аз решавам дали да остане няколко дни. Кажи, кой е Уайтман? Онзи старец ето там. Той? Не, това е господин Балу. Бълу? Не, Уайтман е. Видях го при Игъл Рок. Твърдеше, че има карта на изгубената мормонска мина, където просто извира най-чистото злато. Не е нужно дори да го бършиш. Какви ги говориш? Пазят тайна от те, приятелю. Крият картата. Не биха го сторили. Защо да го правят? Осигуряваш оборудването, а на тях им е нужно. Веднъж, щом намерят мината,
Повече няма да си им нужен. Сам. Дължа ти извинение. Ако Сет иска да остане докато се оправи, нямам нищо против. Нито пък аз. По-добре да тръгваме. Добре дошъл с нас, ако кракът ти е добре. Май ще се справя, ако не отивате далеч. Хайде тогава. Трябва да призная, друже, че наистина приличаш на Уайтман. Приликата с някой друг не е кой знае какво. Аз пък съм виждал стотици като теб. Май няма да стане. Сет може да помогне с чука. Да, бих искал, но кракът ми ме заболя. Трябваше да остана в лагер. Доста малка дупка за 4 часа работа. Не е зле. Никак даже. Кажи, ти имаш опит. Нормално ли е да е така бавно? Не много по-бързо. Една идея само. Господа, предположението ми е, че не стигаме до никъде с тази експериментация. Как така? Какво? По-добре да се скрием, приятели. Какво? Чакай, чакай. Явно се излекува. Щеше да тича 2 пъти по-бързо, ако беше сложил истински барут. Аз сложих истински. Бягайте, момчета, бързо! Бягайте! Мислех, че ще ползваш брашно, колкото да го разкараме. Стори ми се подходящо място. Реших, че така и така сме тук. Да го разкараме? Да, Явно някои хора ме мислят за Уайтман. Никога не съм бил Уайтман, пък и съм вече стар, за да бъда друг. Не го познавам, не знам мината му. всеки път, щом срещнем някой, който смята господин Балу за Уайтман, той се разстройва. Не може да намери мира. Добре ли си? Ще ходиш ли? Да, предполагам. Хайде, да тръгваме. Хей! О! Радвам се, че се върнахте. Заповядайте. Ранен ли си сам? Лошо. Защото ще ми трябва помощ да убедя Уайтман да ми даде картата на мината. Или трябваше да кажа картотекацията? Не мисля, че има такава дума, но както и да е, нямам карта. Губим си времето. Не е тук. Защото той не е Уайтман. Ще прегледам тогава, където спа с нощи. Няма нищо. Претърси го. Не е от него. Добре е да тръгваме.
Ще вземем каквото намерихме. С Богом, господа! Донеси вода сам. Какво има там? Там под клоните са скрити оръжията. Ще се оправи ли? И по-лошо е преживял. Хайде! Проклети животни! Тръгвайте! Тръгвайте! Хайде! Тръгвайте! Нямам намерение да стоя повече. Хайде да се махаме! Господин Балу имаше нужда от лекар, затова се върнахме. Научих доста за приятелството. То е както разликата между фалшиво и истинско злато. Ценното и скъпоструващо се намира трудно. Нужно е време, за да го откриеш. Балу и Хигби искаха да се върнем веднага, щом старчето се оправи. Но в този момент не можех да отрека един явен факт. Късметта ми си беше отишъл. Което е по-лошо. Чувствах се сякаш никога съм нямал такъв. Нямаше как да искам още пари от Ориан. Явно бе дошло време да се установи и да помисля за бъдещето си. Не ми се щеше да оставям Хигби и Балу, но същевременно бях далеч от амбицията си. Имах проблем с забогатяването. И без късмета си не знаех какво да предприема. Дълго се скитах сам. Не бях сигурен къде съм и какво ще стане с мен. Когато бяха малки, с дъщерите ми сядахме на верандата и правехме сапунени мехурчета. Дивяха се как се носят из въздуха и се кискаха, когато се спукат. Замислих се. Как животът е като сапунен мехур. Красиво нещо, което се носи известно време, носено от повия на вятъра и изведнъж вече го няма. Като дим, извисил се към небето. Точно като мен тогава. Просто се носех. Уязвим. Чаках да се изпаря в нищото. Вероятно да се кача в рая и да се свърши. Бях уморен. Твърде уморен, за да ми пука. Трябваше ми почивка от всичко.
Красива е, нали? Разбира се, сам съм съдил тези рози. Аз... Май имаш нужда от почивка, преди да продължиш. Да, благодаря. Тогава влизай вътре и се измий. От тук. Хайде. Мога да се измея отвън. Глупости, влизай. Ползвай мивката. Затова е там. Хайде. Дай. Отдавна не бях виждал сапун. Жена ми винаги иска най-доброто за хората. Това ли е тя? Да, сър. Това е моята Луис. Красива е. Да, вътрешно също. Тя го направи. Направи всичко тук. Удавай се това, знае как. Аз усвоих знанията, като наблюдавах какво прави. Вземи. Благодаря. Предлагам ти да останеш няколко дни. Така де, Луис е при роднини в Калаверас. Ще се прибере в събота. Знам, че ще се разочарова, ако изпусне такъв млад джентълмен като теб, дошъл тук от Щатите. Не искам да досаждам. Не говори така. Хайде. Кажи, че няма да си тук. Давай! Ще разочароваш ли такова лице? За мен ще е чест. Благодаря. Така. Извикай ме, ако ти трябва помощ. Благодаря, Хенри, май схванах цаката. Ехо, как е там в къщата? Джим, ти ли си това? И още как? Виждам непознат. Това е сам. Реших, че Луис няма да ми прости, ако допусна да си тръгне без да са провели цивилизован разговор. Казва, че не съм гостоприемен. Това е самата истина. Получих писмо от нея онзи ден. Сега ще го донеса. Чистичък ми се виждаш. Реших да се приведа във вид. Има доста още да поработиш. Ето го. Дори казва да те поздравя специално. Виж. Нима? Казала е името ми? Да. Непременно прати специален поздрав на Джим, защото след теб, любов моя, той е най-милия мъж на света. Прекрасно същество е тази жена. Хей, защо не дойдеш в събота? Ще се прибере за вечеря. Знам, че ще се радва да те види. Любезно ти благодаря, Хенри, ще дойда. До събота тогава. Най-старият ми приятел, Джим. Явно обича яйцата сурови. Това е нищо. Видях го веднъж да яде жива катерица. Предпочита яйца като цяло. Луис обожава да пише поезия. Красиво е. Първото ми е любимо. Това. Хайде, прочети го на глас. Залязващото слънце извило е снага и нежно планините то приспива. Аз всяка вечер любовта ни става все по-силна и щом спомените ни я пазят, няма да загине.
Трябваше да ме събудиш. Не исках да те притеснявам. Нека поне ти помогна. Помогни ми да закараме тези дърва ето там, ако искаш. Добре? Точно там. Реших да построя беседка за Луис. От теб ми дойде идеята. Когато гледаше снимката си, спомних, че седеше в беседка, докато я снимах. Сигурен съм, че ще й хареса. Никога не си бил влюбен, нали сам? Не мисля. Как разбра? Истинската любов белязва човек. Променя го завинаги. Вижда се на лицето му. Блясък в погледа. Това е най-великото нещо на света. Като лавина, която те помита и те влачи стремглаво. В мрачни времена тя е лъч, чиста светлина. Така добре ли е? Да, чудесно. Искам да разчисти тези бурени тук. Утре ли се връща? Да, утре. Сигурно е, както че слънцето свети. Ще мине ето по тази пътека. Ще я чуем как пее. Има наистина великолепен глас. Ще носи бялата рокля, която толкова обича. Черната й коса ще пада около раменете й и вятърът ще я повява. И тя ще отмести перчем от очите си, докато ходи по нейния си начин. Сякаш всеки момент ще подскочи леко. Ще носи някакво съкровище в специална опаковка. Ще се огледа наоколо, за да се сети какво е променено. Ще се зачуди къде съм, но няма да се притесни. Тя не се тревожи. Знае, че съм тук. Че никога няма да се тръгна. Ще се засмее. Радостна, че е у дома. Смехът ти е като поточе, ромолящо сред камъните. Или първият топъл полъх, който известява, че зимата си отишла и е дошла пролет. Дошла е пролет. Ехо, къщата! Привет, Джим! Как си? Добри новини, приятели! Потопих брадата си в потока и 10 пастърви решиха да я захапят преди да я извадя. Реших да донеса няколко и на вас, въпреки че изядох една по пътя. Много любезно от твоя страна, Джим. Ще опуша част от тях за утре. Чудех се, Хенри, дали да доведа някой от момчетата от лагера, да направим парти по случай прибирането на Луис. Сигурен съм, че ще се радва да види всички. Разбрахме се тогава, ще дойдем. Добра работа сте свършили. Благодаря. Нямаше да се справя без сам. До утре. Ей, момчета, заслужихте си вечерята. Хайде, сядайте, масата е сложена. Няма ли да чакаме Луис? Не, тя ще дойде скоро. Не би искала куп гладни мъже да я чакат.
Малко освежаване, господа. Не тази, Джим, тази е на Хенри. Ето твоята. Благодаря ти, любезно, Джим. Правиш най-добрия ликьор в града. Хенри, още месец и ще започнем да залагаме капаните. Да. Още едно лято си отиде. Хайде да изпеем още една песен. Fare thee well to you, my own true love, for I'm sailing far away. I'm bound for California, but I know that I'll return someday. So fare thee well, my own true love, for when I return united we shall be. It's not the leaving of Liverpool that grieves me, but my darling, when I think of thee, I have shipped a Yankee sailing ship. Знаеш ли сам, Луис няма да се прибере днес. Какво? Всъщност, тя отиде при роднините си преди 16 години. Трябваше да се върне тази събота преди 16 години. Хенри не знае какво се е случило. Предполага, че е била убита. Надяваме се да не са я пленили индианците. Няма я от 16 години. Били женени от година, когато се случило. Търсихме навсякъде месеци наред. Тогава Хенри разбра, че няма да се върне. Това го потресе. Слуми го. Не яде 2 седмици. Наистина разболя се. Помислих, че ще умре. Най-накрая се съвзе. Изглеждаше добре до първата годишнина от случая. Тогава започна да говори как тя ще се върне в събота. Извади последното й писмо, същото, което чете. Сякаш е било опратено преди месец. Започна да подрежда къщата, все едно тя още живее тук. Прави това всяка година. Боядисва стените, поправя. Тази година беше беседката, миналата сложи штори. Идваме и правим парти, сякаш ще дойде всеки момент. Използвам момента да дам лекарство на Хенри да се успокои. Иначе трудно издържа. Така като се събуди утре, ще е добре още 1 година. Всъщност, тази илюзия го поддържа жив. Затова си мълчим. Защото Хенри е много чувствителен. И въпреки, че е лъжа, че тя ще се върне, тази мечта е толкова красива, че за нас е чест да мечтаем с него.
Сигурен ли си, че не искаш да останеш още малко? За мен би било удоволствие. Трябва да тръгвам. Благодаря, че ме подслуни. За нищо. Ти си щастливец, Хенри. Знам това. Мисля, че сгреших за теб. За кое? Мисля, че си бил влюбен. Лек път. Когато един мечтател изгуби нещо, единственият, който може да оцени загубеното е самият той, и макар мъката му по него да е онова, което му придава тежест и значимост, тя е достойна за нашето уважение. Продължавайки напред, разбрах, че не мога да си позволя да се оставя на такава мечта, независимо колко е красива. Беше спряла Хенри на едно място. Беше го увила в топло одеяло от спомени, от които няма измъкване. Нужда ми бе повече от мечта. Но времето, прекарано с Хенри, ме отрезви. Стана ми ясно, че мечтата да забогатея не е нищо повече от това. Мечта. Трябваше ми нещо друго. Нещо реално. Но какво? Добре дошъл във Вирджиния Сити, сам. Хъпни. Хигби! Господин Балу, какво правите тук? Признавам, че все още не сме се отказали от търсенето на ценни минерали. Господин Балу смята, че знае къде има находище. Настанили сме се в уютна малка хижа на хълма. Има място и за теб, ако не си се установил вече някъде. Да си каже правечката, тък му обмислях установяване. Чудесно. Довърши вечерята и идвай при нас. Чудесно местенце. Ето тук. На завет от вятъра. Това е Юджин ли? Сдобрихме се. Но не му казвай, все още се срамува от случая. Сами я построихме. Трябваше да ползвате повече материал. Няма ли достатъчно камъни навън? Господин Балу изучава камъните наоколо. Реших, че трябва да се запозная с камъните от всички шахти наоколо и когато започнем да копаем, това значително ще увеличи шансовете ни да се натъкнем на злато в някоя мина. Пробвай го сам. Може да каже от коя шахта е всеки камък, само като го погледне. Добре. Ето този. Мината Данаби. Прав е. Познава ги като свиня майка малките си. Копаем през деня, оглеждаме се и се връщаме. Все още не сме открили нищо, но усещам, че сме близо. Никога не съм бил толкова сигурен през целия си живот. Ела с нас сам. Късметът ти ще ни е нужен.
Не приключих с копането. Мисля да пробвам в големия град. Отивам в Сан-Франциско веднага, що мога. Щом това искаш. Търсят работници в кварцовите мелници. Доста бързо ще натрупаш състояние. Там разбиват камъните от тукашните мини и вадят златото и среброто. Да, може би ще пробвам там. Извинете, нещо за мен? Ето там. Благодаря. Извинете, чух, че търсите хора. Винаги търсим. Добре, наемете мен. Работата е тежка. Не знам дали ще се справиш. Работих в SkyMine в Голдхил. Не съм я чувал. Защото работих толкова здраво и бързо, че пресъхна преди да стане известна. Що ме така? Започвай веднага. $10 седмично. Добре. Грабвай лопатите и премести този пясък тук. Защо? Защото аз така казвам. А защо 2 лопати? Ами прецених, че щом си такъв работяга, ще струшиш едната доста бързо. Давам ти 2, за да не спреш, когато това стане. Сам! Какво? Утре, ако се сетиш, сви руда от мината Wild West за колекцията. Руда? Да, най-богатата, която съм виждал. Искам да се уверя, че е още такава. Ако оживее... Спомних си защо мразя нормалната работа. Първо е нормално и второ е работа. $2, господа. Отворете ми сметка, моля. Става, ако имаш работа. Размахвам лопатата в кварцовата мелница. На чие име? Ами, след като поръчах 2 питиета, нека бъде Марк Твен. Какво означава това? Реката, до която съм роден, означава спокойна вода. Спокойна вода. Марк Твен. Какво става? Журналисти от Ентерпрайз. Журналисти, значи? Май не се преработват особено. Една от малкото професии, които можеш да упражняваш в бар. Стига, стига! Не им разваляй веселбата. Те засипаха моята. Да си тръгваме.
Ще ми кажеш ли защо този пясък е тук, а не там? Мисля. А аз мисля, че си на работа. Обмислям начин за модернизиране на нещата тук. Аз пък смятам, че единственият такъв начин е да се подобрят работните ви навици. Продължавай да мислиш лопата в ръка. Не. Е? Не. Е? Не. Е? Не. Е? Ето го, питай го. Какво? Господин Балу казва, че този камък не може да е от Уайлд Уест. Ако е този, който донесох с нощи, значи е точно оттам. Тази руда е от Wild West. Тази не. Има само един начин да разберем със сигурност. Твърдят, че тази руда не е от тази мина. Аз пък казвам, че няма да успеем да разберем тази нощ. Пак ли мислиш? Да, Измисли ли вече модернизирането? не. Но понякога помага, ако спе върху проблема. Така мисля по-добре. Знам, че опита ми не може да се мери с твоя, но знам и друго. Ако не станеш и не се захванеш веднага да местиш пясъка с тази лопата, ще се окажеш мигом без работа. Трябва да се махна от тази работа. Да, тежка е, но как иначе ще отидеш в Сан-Франциско? Така е. Не може ли човек да пие неспокойно? Добре, стига. Не си засягай. Ей! Защо не напишете за това? Човек не може да пие неспокойно след честна работа. Аз протестирам. Ако си толкова засегнат от маниерите на гражданите на този почтен град, подай оплакване. Така и ще направя. И ще пише, че е всеизвестно, че Конституцията гарантира на човек свобода и правото на питие, на спокойствие и тишина след тежък работен ден. Тези караници и боеве са безотговорно държане, което пред сите ни Извинете, Какво има? Не виждаш ли, че работя? простете, не исках да ви безпокоя. Аз съм сам Клеманс. Какво искаш? Послушах съвета ви. Написах писмо за това как хората се бият по баровете. Дай да видя. Дай го на редактора. Остави го на бюрото му. Но си пропуснал нещо. Не си написал името си. Забравил съм. И може да сложиш някое друго. Друго име? Като мен. Казвам се Уил Райт. Ползвам псевдонима Дан Де Куил за анонимност. В случай, че напишеш нещо, което не се хареса на някой, трябва бързо да се изнесеш. Да, разбирам. Благодаря. Сам! Хайде! Вижте това. Да, взех го от индианеца, който живее в пещера до потока. Отстранил му жлезите. Как ще го накараме да пръска?
Взех я от индианеца. Каза, че е махнал зъбите. Да беше взел индианеца. Качи го горе. Бягай, ще стреля! Така, гледайте да не загубим животните на индианеца. Каза, че ако не му ги върнат, ще махне нещо от мен. Момчета, ставайте. Какво има? Милионери сме, момчета. Милионери. Какво говориш? Спуснах се в шахтата. Знаех си, че тази руда не идва от тази жила. И видях камъка, който ти донесе сам. Не от Уайлд Уест, а от сляпа жила. Какво е сляпа жила? Сляпа жила, това е руда, която не излиза на повърхността. Издънка от главната жила. Има собствени белези и залежи и трябва да се отбележи, иначе е нелегална. А никой не го е направил. Така че никой не знае за нея, освен нас. И така най-после се случи. Както винаги съм предполагал. Забогатяхме. Просто се протегнах и взех рудата, както яйце от полук. Сега само трябваше да копаем в мината следващите 10 дена, да я регистрираме и щеше да бъде наша. Завинаги. Отивам в Европа. За месец. Месец? Месец нищо не е. Човек като теб трябва да отиде за няколко години. За месец няма да видиш нищо. Прав си. Може просто да остана там. Да видя Рим, Италия, Франция. Чувал съм, че момичетата във Франция танцуват на сцената само по бельо. Нима? Така казват. Разбира се, трябва да се отплатя на Ориан за помощта, която ми оказа. Аз отивам в Сан-Франциско. Ще си купя къща на Руския хълм. Няма смисъл да купуваш къща на хълма. Защо не? Все ще трябва да слизаш и да се качваш, когато излизаш. Няма да ходя. Ще си купя чифт коне и файтон. Също и кучияш с униформа. Искаш някой да те вози? Ако реша, Ето това е живот. Ами ти, господин Балу, ти какво ще правиш? Не знам. С Юджин търсим злато от години. Вероятно ще продължим. Може да си взема ново куче. Момчета, ако не възразявате, ще се срещнем при залежа. Сега идвам. там ще сме. Да. Искаш какво? Замислих се и ми се струва, че едно вдигане на заплатата е уместно. Виж, не че нямаш право да попиташ, но повечето изчакват да мине поне седмица, преди да искат повишение. Но те вероятно не мислят така за работата, както аз. Не, но се трудят далеч по-здраво от теб. Зависи какъв тип работник търсите. Това е мелница за руда. Схващаш ли идеята? Ако работиш наистина здраво, да кажем след 3 месеца, може да получаваш допълнително $1 на седмица. Не, нямах предвид това. Какво имаш предвид сам? Мислех си за 500 хиляди на седмица. Но няма да бъда алчен. 400 хиляди ще стигнат, защото с вас се разбираме толкова добре. Леко висока сума. Ами толкова ще печеля на новата ми работа. Да реших, ако искате да ме задържите, Какво ще работиш сам? 1/3 собственик на мината на милионерите. С партньорите ми открихме сляпа жила при Уайлд Уест. Ще ти дам да поддържиш рудата ни.
Май това е твое. Ето го. Сам. Ти ли си сам, Клемънс? Точно така. Брат ти Ориан е тежко болен. Прати ме да те взема. Ориан? Хайде. Скъпи Хигби и господин Балу, разбрах, че Ориан е болен. Отивам в Карсън Сити. Обещавам да се включа в работата, щом се върна. Надявам се скоро. Ваш партньор, Сам. Ориан? Ще донеса студена вода. За температурата. Не. Ориан? Дръж се! Мисо Фланеган! Дръж го! Ще се оправиш. Спокойно, Ориан. Хвани му краката. Вържи му ръцете. Викни доктор. Махнете ги! Махнете ги! Лекарят каза, че правим всичко възможно, но брат ми не се подобряваше. Започнах да се чудя дали това изобщо ще стане. Исках да ти кажа новината, щом се оправиш, но защо да чакаме? Може, като го чуеш, така да се развълнуваш, че да оздравееш веднага. Искам да ти кажа, че забогатях. Хигби и господин Балу и аз. Винаги съм имал късмет. Мама беше права. Успях, Ориан. С тези пари ще посетя всички столици в Европа. Но преди да тръгна, ще отида да видя мама в Ханибал. Точно така. И ще й купя каквото пожелае. И на теб ще се отплатя, Ориан, за помощта, която ми оказа. Още нямаме парите, но това е просто формалност. Оставих Хигби и Балу да работят над залежа, докато съм тук. Когато се върна, ще бъда богат. Парите направо ще текат. Но не за това мисли сега. Искам да оздравееш. Много го искам. Сам.
Какво правиш тук? Внимавай, горещо е. Ще тръгвам, че Хигби и Балу няма да ми простят. Щях да ти платя файтона, ако лекарят не ми беше съдрал кожата, задето ти ми спаси живота. Ма е леко глупаво милионер като мен да ходи пеш. Май така тръгна от тук, когато те видях за последно. Поне знам, че парите не са ме променили. Знаеш ли, сънувах нещо, докато бях болен сам. Сънувах, че обикаляш света. Това ти казах, докато спеше. Че ще пътувам с част от парите. След като ти се отплати, разбира се. Знам, че ще ми ги върнеш. Не се тревожа за парите. Странното обаче е усещането. Помня го ясно, как в съня си бях толкова горд с теб сам. Толкова бях горд, че си мой брат. Пази си, Ориан. Непременно. Ти също. Хигби! Господин Балу! Получихте ли бележката ми? Дано не сте се преуморили. Обещавам да работя ваш по-усърдно. Да, получихме сам. Чудесно! Защото не искам да ми се сърдите. Получихме. Току-що. Току-що написах и преди седмица. 10 дни. Когато и ние ти писахме бележка. Вие ли? Няма я сам. Мината? Точно така. Мината, милионите. Няма ги. Как? Когато се разделихме, Отидох да говоря с бригадира, после разбрах, че Ориан е болен и има нужда от мен. отидохме да работим над залежа. Да, докато аз се върна. На път приятел на господин Балу ни каза за сигурен залеж в Фингъркръст. Нали имахме мина? Да, но знаехме, че ще се върнеш да работиш в нея. А усещах, че късметът ми се е върнал. Реших да се възползвам от ситуацията. Изглупи. Така че тръгнахме натам, знаейки, че ще се върнем скоро. Поставихме ти бележка. Видяхме твоя дечак сега, когато се върнахме. Преди 3 часа 10 дни изтекоха. И какво? Ще подадем документите отново. Веднага, хайде! Сам. Преди 3 часа мината бе обявена на търг. Вече е купена. Но от кого? Кой може да знае за нея? Ние не сме казвали на никого. Освен на бригадира на кварцовата мелница.
Краката ти омекват, когато получиш такъв удар. Когато осъзнаеш, че сам си виновен за случилото се. Очите и съзнанието са замъглени от прах, вдигнат от разбити планове и загинали мечти. В такова състояние крачех из улиците онзи ден. Сам Клемънс? Сам? Сам. Влез вътре. Ето го, Джо. Този ли е? Търся го цяла седмица. Ти ли написа това? Защо? Добро е. Много добро. Всъщност, предлагам ти работа във вестника, господин Марк Твен. Работа? Да пишеш за Enterprise. Плащаме $25 на седмица. $25? Точно така? Даниел, Направете място. Трябва му въздух. спокойно. Богат съм. И така намерих призванието си. Дълъг път извървях до него, чини ми се. Но вероятно е бил единственият възможен. Част от тайнственото приключение на живота. Защото си е точно това. Приключение. Когато нещата стават, щом най-малко ги очакваш, често когато правиш нещо съвсем различно. В деня има 1440 минути. Ползвайте ги. Както намерите за добре. Да странствате, да учите, да лентяйствате, да градите. Не, ние сме създали този свят, но вероятно можем да го направим малко по-добър, отколкото е. Зависи само от вас. Разсмя ни, накара ни да се замислим, позволи ни да мечтаем. Толкова сме горди. С обич, Ливи. Бъдете винаги оптимисти за себе си, относно дарбата си, спрямо призванието си. Сложете всички яйца в една кошница и я наблюдавайте. И тъй като е време вече да спра да притеснявам дъщеря си Сузи, ще кажа последно. Поздравление за дипломирането. Желая ви успех в живота. Ролите озвучиха артистите Елена Русалиева, Марин Янев, Христо Чешмеджиев, Камен Асенов, Васил Бинев. Преводач Радослав Карталски. Тон режисьор Венсан Мазманян. Режисьор на дублажа Мария Бичева.